Здравейте! Предстои ви гледането на 5 поредни вебинара с общата тема първите 7 години. Онази прословута фраза, че на някой му липсват първите 7 години, всъщност не е наистина, тя е реалност, тъй като онова, което се случва с всеки един от нас в тези първи важни 7 години, се отразява трайно върху целия ни следващ живот. В тези първи 7 години, според това по какъв начин преминаваме през различните им фази, се формира различен тип характер. А никой от нас не е с чист тип характер. Характера на всеки от нас е смесица, като един парламент, в който има множество партии и в различен период някой от тях има мнозинство, другите са малцинство. Така че характера на всеки един от нас е смесен. Сега в тези предстоящи 5 вебинара ще отделим всяка една от фазите с всичко това, което би било много важно да се знае от настоящите и бъдещи родители, както и от всеки един от нас за нашето собствено някогашно детство, тъй като корените, които са поставени там, травмите, макар и формиращи характера, могат да бъдат повлиявани с психотерапевтична намеса, тогава, когато имаме някакви негативни последици или са се превърнали направо в симптом. Първият от 5 вебинара ще бъде посветен на бременността и раждането. За да бъде по-жива формата, те ще текат под формата на въпроси и отговори. Жаси, слушам твоите въпроси. Здравей, Мадлен! Както каза, нека започнем с тази всеобхватна тема за бременност и раждане. Първият ми въпрос към теб е: как да възпитавам бебето още от утробата? Много подценявано е било в историята точно това, възпитаване на детето още от вътреутробния период. И аз даже самата си спомням при моите 2 бременности преди 20 и повече години, че се говореше колко е важно, когато се роди детето, какво вече ще правим. Но днес в психотерапията се придава все по-голяма значимост на вътреутробния период. Говорим вече за така наречената пренатална педагогика, както и ултраутеринната диагностика, интраутеринната диагностика. Това са едни научни направления, които дадоха много нови знания и обяснение на това колко действително е важно как се отнасяме с детето си тогава, когато все още не сме го видяли. Всички знаем от опит, които сме раждали, а пък и тези, които не са, защото слушаме за това от баби и от майки, колко е важно бременната жена да бъде максимално спокойна, живота й да е пълен с колкото може повече положителни емоции, с красиви гледки, приятни преживявания. Дори в древен Китай, те са имали много специфични техни методи, дори да определят и пола на бебето без още да е измислен ехографа, са вярвали, че императрицата, която по принцип е трябвало да присъства на екзекуциите, докато е бременна, не бива да присъства, тъй като са знаели, и бабите ни го знаят, разбира се, че всяка една негативна емоция се отразява отрицателно и на бебето. То в този момент има общо кръвообращение с майката и всички от тези невротрансмитери, така наречените хормони, които се променят при всяка една наша емоция, нахлуват и в кръвообращението на плода. Тоест, ако майката, например, е много гневна, нивата на кортизол и на адреналин ще бъдат високи и в кръвта на бебето, така наречените стресови хормони, кортикостероидите, които надбъбречната жлеза произвежда. Или ако майката е депресивна, ниските нива на серотонин ще бъдат ниски и в кръвообращението на бебето. За това дали ще бъдем оплашени, дали ще бъдем ядосани или постоянно притеснени с някаква фонова тъга. Това се отразява и на плода. По този начин тези нива хормонални като че ли стават норма и за организма на детето. Затова нерядко след раждането се отразява на детето, когато вече има самостоятелно кръвообращение, понякога дори под формата на така наречената абстиненция за някои от нивата на тези невротрансмитери и хормони. Същото важи и, например, за бременни жени, които злоупотребяват с алкохол.
високите нива на алкохол в кръвта на бременната жена неминуемо водят до висока концентрация на алкохола и в кръвта на плода. Затова след раждането може да се окаже, че бебето е много нервно и плаче, защото той е в собствената си алкохолна абстиненция. Същото важи и за нивата на никотин, ако майката е пушачка. Важно е не само какво преживяваме, тъй като това се отразява на хормоналната кръвна картина, важно е с какво се храним по време на бременността. Това, което поглъщаме ние, всичките тези микроелементи, витамини, минерали, полезни или вредни, попадат, разбира се, и в организма на плода, тъй като в този момент сме едно цяло. Вниманието, което днешните бременни жени отделят на това, е вече много по-голямо. Знае се още и, че не е необходимо една бременна жена да се тъпче с толкова много храна, тъй като само преди 2 поколения се смяташе, че тя трябва да яде от всичко и много, което, заради това, че е двама, за 2 организма, което може да се отрази много негативно, тъй като това натоварва и детския организъм на плода. Многото качени килограми по време на бременността могат да създадат и по време на раждането проблеми. Днес се знае, че средно около 10 кг наддадени по време на бременност са много точно тегло и не е необходимо това, което се е случвало преди години, да се гони даже като че ли някакъв норматив. 20 кг или 30 кг, сега ти е паднало, сега можеш да ядеш, сега няма нужда да си слагаш никакви бариери. Хубаво е, че като цяло днес много повече говорим за здравословно хранене и независимо дали една жена е бременна или не, днес има повече осъзнатост и повече култура и се знае колко е важно да се избягват така наречените вредни храни и колкото може повече сурови, необработени термично, с множество количество витамини и минерали, които понякога при термичната обработка изчезват от съответния хранителен продукт. Много е важно, освен това, тъй като външния и вътрешен свят се отразяват на нашата биология, да говорим на бебето, да общуваме с него, независимо, че все още не сме го видели. То чува майчиния глас вътре в утробата, то чува и бащиния глас. Особено във водна среда херцовете на бащиния глас, тъй като са по-ниски, вие всички знаете, че ако съседа ви отдолу, например, ви пусне музика, чувате по-скоро басите, отколкото високите тонове. Това обяснява защо бебето много добре може да разпознава и гласа на таткото. Дори има немалко такива доказателства, при които ако, например, бащата пее престивна песен в един точно определен час вечер на корема на детето си вътре в утробата, след това, когато то се роди, прекрасно разпознава този татков глас и даже много по-бързо заспива, ако таткото пее песничката вечер, отколкото маминия глас, който е чуван отвътре. Комуникацията с детето, независимо, че то все още няма развита кора на главния мозък и не разбира езика, е напълно възможно, защото то усеща нашата нагласа, нашата вибрация, емоционалната ни настройка в този момент. Много добре разбира кога майката, например, е тревожна или оплашена или гневна и кога е спокойна, кога е радостна, кога е щастлива. И бременната жена получава немалко доказателства и сигнали за това, особено когато вече плодът е започнал да се движи вътре в матката. Много добре чува и усеща физически тези сигнали. Например, ако отидем на концерт с изключително агресивна или силна музика по време на бременността, нерядко, съм го чувала това и от много други бременни, на мене самата ми се е случило, плода започва отвътре да протестира, защото или е прекалено силен звука, или има и своите естетически предпочитания. По същия начин усещаме как полека започва да се намества и да се движи вътре, показвайки, че е приятно, ако ние самите преживяваме позитивна емоция от приятна музика или каквото и да било друго изживяване.